лошо кацна. Олеле, шит! Шит! Шит, спечелихме! Аре, гръмни бе! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео на GTA 5. Както сте видяли, днес ще играем мини игри. По-точно купчето на Рубик и още нещо. Него не сме го играли от наистина много време. Така, първо защо има GTA след като преди 2 дни имаше? Ами за хората, които вчера дойдоха на лайфа, не ми беше никак добре вчера. Просто нямаше как да снимам нещо друго и поради този факт ще гледате тази игра. Днес се чувствам супер, така че ще имам възможност и утре ще има друго видео. Различно от това на GTA. Разбира се, вие ако искате още мини игри, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде, приятели! Един вече умря. Лека, втори умря. Айде, аз умрях. Добре, де. Ай, тоя жълтия се опита да прецака моя, ей. Ей, изнасилете го. Изнасилете го. Пъй, маняк, не мога да спра. Той моя слон бавно набира. Много блъска. Но не спира. Мисля, че трябва да ги победим без проблем. А, това пич лагна. Жълтичкия. Ще е хубаво, ако не се телепортираш през мен. А така, браво бе! Ето това се нарича teamwork. А къде? А там. Оле, купчето е много бързо бе. За ниво трето. Майко газ. Ай, колата не може да потегли. Червения, червения. Лека! Така! Ей, съжалявам, ама не си от моя отбор! Така! Оп, спри бе кола! Айде и тоя! GG! Браво! Победа! Браво! Але, ние сме много малко хора, как сме спечелили изобщо? Пичове, на купчето на Рубик, като сме на отбори, бийте ме, смисъл. Това, че съм аз, не значи да не ме биете. Има хора, които пък не ме оставят на мира. И заради тях съм влизал с други имена. Така че... не правете нито едното, нито другото. И ме бийте, и не ме бийте само мен. Защото така не е честно. Това жълтичка иска да влезе последен. Ще те трясна аз отзад. Мале, не ми казвайте, че го убих. Мале, как го тряснах. Ох, сега и мен обаче зеления ще ме шиба. Трябваше да завия. Въй, майко! Направих аксел. Или там как се наричаше това в... кънки наред или какво беше? Ето този сега зеления. Еми, не стана работата с него. Опа, май доста хора си заминаха. Леле майко, какво се случва с мене, бе? Като някакъв акробат съм. Ще се въртим, добре. Сега трябва да се пазя само да не ме шиба двама наведнъж. О, Игоре, ти си ми гледал колата, ей. Моето не е много бързо, но поне е тежко. Ако се стигне до много високо ниво, най-вероятно ще умра от скорост. А така, браво, червения ми помогна. Въй, няма спиране. Абе, моя нещо пропусна. Тук май го убихме този, да. Леле. Колко добре се наредиха само. Моя ги направи на... нищо буквално. Те трима се бяха насъбрали около мен и моя ги изтърбуши отзад. Две в едно, в едно, в едно. Той е заминал.
А, оцеля! А там. Е, сега вече умря. Би трябвало да си умрял. Кой изхвърча? Жълтия. Леле. Помощ ми трябва, мой! Приятелю! Ти се жертва за мен! Ще отмъстя! То ще дойде ли? Ще отмъстя за теб! Ела тука, печурке! Така, той избърза. Погръпе. Обърна се. Това ще бъде сай много на късмет. Аре, лягай! Яба! Лягай като казах, бе! Умря ли? Мисля, че да. Не. Моята кола много подскача. Айде! Лека! Мачкай! Две поредни, ей! 8 секунди. На петата скачваме за респаун. И тръгваме към трети рунд. И надявам се трета поредна победа. Въпреки, че ще трябва да имам изключително голям късмет, за да оцеля и този. Така. Добре, преминах успешно. Тук сега ще умрат доста хора. Ой, ама и доста оцеляха. Моят отбор отново е с 7 човека останали, което е много добре. Оу, тука три цията виждам да ме шибат. Червения удари червения, браво. Това ми хареса. Да, и го изписа даже. Боли. Леле, нашия, внимавай. Шибай зеления. Давай, дошибай го, браво. Така се работи в екип. Той е с по-пъргава кола, отива, блъска го, аз само го изкарвам към края. 6 на 1, на 1, на 3. Какво да кажа? Да видим. Нататъка сме. Това жълтия не бърза, иска да ме шиба. Пич, трудно ще ти е мене да ме шибаш. Ау! Карма. И двамата ме изшибаха. 3 минути до края на рунда. И двамата, като гледам, са си харесали моя. Опа, зеления изхвърча. Айде, приятел, вярвам в тебе. Много лошо, много лошо. Много лошо кацна. Олеле, шит! Шит! Шит, спечелихме! Аре, гръмни, бе! Брат, не мога! Не мога! 3-0! Това беше добро. Това беше добро, как подскочи. Имам 7 убийства. Направо съм ги изнасилил, ей! Най-много убийства съм. Тука знаем, това ще е най-доброто, което мога да взема. Поради простата причина, че мога да го управлявам докато летя. Единственото кофти е, че ако ме оцелят с кола, съм Салам алейкум. И той никой не е взел май МК2. Гледай сега как мазно ме блъска нарочно. Аз се пазям. Оле, колко хора умряха. Розовите и зелените са по 4 човека. Пак там. Майко мила.
Ама си трябва ти коли, без колите няма да е интересно. Гледайте как веднага дойдоха да ме блъскат, замина. Опа! Ах ти, Розов! Махи се от тука! Останалите трябва да блъскате хората, които са с коли. Гледайте ако можете да блъскате лека по лека. Добре, аз и моя сме първи. А то сме само аз и той. Умряха. Две в две в две. Сега ще се мре. Мотор. Ние сме мотор и кола, те са два мотора. Другите са две коли. Мога да кажа, че ние сме най-добре. Опа! Това с мотора го взривиха. Давайте, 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 шибайте ги! А тия се самоубиха двамата! Съотборниците, много добре, много добре! Той я гръмна и остана само този приятел, който нашия трябва да го взриви и печелим! Я да видим сега къде ще се падне! Право напред. Той няма му стигне време. GG. 3, 2, 1. Лека! Айде мачкай! И така, от двете игри направихме доста победи, честно казано. Останах приятно изненадан, тъй като не бях играл наистина доста дълго време. А Хера на фон се обажда отзад. Какво се разлаяла и тя не знае. Побъркано куче. Та, надявам се епизода ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!